Ането. Какво ще прави като сняг? Ще обърна през терасата, ще убия. Сузана, какво е? Влизаме я лежа и си... Сузана, какво е прави? А? Сузана, какво ще е прави? Да се пъна я да. Вицензира? Направя 10 хули. Лена Сузана! Ще даде 10. Кака вика, кая, айди, кая. Направя скъжи. Не има ли пага? Не? Направя. Направя го без сега. И ще го лежат на парапета. И другия ще докажа ли за мен? Другия ще докажа ли за мен? Ще акумулирам на лежан. That's mine, Joe. Искаш ли да това резервния? Ще да говоря. Кога? Дай да говорим. А? Дай да говорим. Не бе, да те правя. По-хубав. Не бе, тя е женена бе. Кое? Тя е женена бе. Ти знаеш ли, че е била женена? Не е женена, бе. Защо ти не знаеш? Ще побъркай се, не е женена, бе. Ти сериозно ли? Да. Прибирай този телефон. Виж се оженила за някакъв, той е изжалва. Може ли очакваме тези? Дай. Мартине, какво я правиш? Сега.